Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Реших да направя един рум тур на кухнята. До вечера само да кажа, че ще се включа отново, ще направя едно видео за история за кървавата Мери. Така че ще бъде страшна история и деца не бива да го гледа, защото ще бъде страшно. Ще казвам факти за кървавата Мери и не е хубаво да слушате този клип, защото ще бъде страшен. Но да започнем с румтура. Така, тук е вратата. Това е сушилник за чини, както виждате. Продължаваме с шкафове. Всяка една кухня трябва да има шкафове. Ето какво има вътре, може да видите. Сол, чубрица, подправки за кафе. Между другото, ето ги тези, чакайте, подправки за кафе. Ето ги. Много са хубави, между другото. Имат различни вкусове. Мивката. Ето, да видите. Хоп. Веро, някакъв препарат за миене пак на съдове. Гъбите. Така, продължаваме нататък. Тук имаме една сокоизтисквачка. Не сокоизтисквачка. Машина за фрешове. Това прави много хубави фрешове, тази машина. Особено от портокал. Аз много обичам фреш от портокал. Продължаваме нататък с тази машина, която е за хляб. Продължаваме нататък. Тук това е хладилника. Той е нов. Чакайте да ви обърна да видите. Нов е хладилника и е много готин. Отгоре е радиото. Много обичам сутрин да си слушам музика. Тук имаме фризер отдолу. Значи имаме хладилник с фризер. Ето ще ви го отворя да видите. Това е тостера, дето виждате тук. Ето хладилник. Мисля, че знаете какво има в един хладилник. Отдолу е фризера. Ето така. Тук е пералнята. Още едни шкафове. Още едни шкафове. Тук отгоре има още един шкаф над тостера. Ето го тостера. Над него има още един шкаф с аптечка. И тук има... Това е терасата. И още едни шкафове. Перде. И това беше видеото. Ще се включа до вечера, когато ще ви казвам фактите за кървавата Мери. Така че, чао и до скоро! Абонирайте се за канала и оставете лайк.